На Националната библиотека бяхме до сега на шоуто за пчелите, да запазим земята. Планетата Земя е нашето безценно богатство и това, което е показано в светлинното шоу, трябва да ни даде повод за размисъл. Се вписваме в тематиката на Лунар, по-скоро с светлинното преживяване, което се случва тук, когато влезеш. Просто не се вижда тук в София. Това мисля, че е единственият такъв проект на Лунар, който всъщност е с толкова дълъг стенопис, правен с такива флуоресцентни бои. Точки в града да се, как кажа, осветява чрез изкуството, а вместо да минаваш през тъмен подлез, който е до някъде страшен, да има нещо изненадващо в него, нещо магично, което те пренася за малко в друго пространство. Лунар е фестивал на светлиното изкуство. Това е втория път, когато се случва, втора поредна година. И той съчетава най-различни форми на изкуството, като това са статични изображения, анимации във всичките им форми, 2D, 3D. И също така включва и скулптурни светлинни произведения от различни автори, неща рисувани на ръка. И така въобще е дом на най-различни видове под изкуства, така да се каже.
като е едно платно, една галерия под отворено небе за най-различни артисти. Lunar Festival of Lights. Ние на така доста общо човешко ниво сме разказвачи на истории, вдъхновяваме хората около нас, дори в, нали, в ежедневието си, разказвайки неща, камо ли чрез анимации, танци, изкуство в най-различните му форми. И това е всъщност. Аз промотирам с това нещо креативно мислене в хората, нещо, което ще им послужи да бъдат релевантни в променящата се така обстановка.